както ще постана всякъде мога сега тръгат си мога сложиш, защото... Не, живи си. Не държи. Има пчела догоре. Не. Тук има запечатан. Та е изградена. Какво пише като мен, аз как гледам? Аз няма виждал. Е, не, то ако е запечатано, още отгоре почва да го запечатват. Отгоре надолу и се вижда дали са побелели питите. Само... Откачи, от новата смеса. Няма какво, чай ще видим долния. Как ще го видиш? Чува слово. А, ти тук си на... Два. Големи пити. Не, не, майката нека да... Ще се хане манива. Тежи. Може са го наблъскали. Чек, чек. Може спусни да ти станеш. И си приложил същата тактика като моето споменан корпус. Само че в формат на дамбот. Два магазина. Защото нямах корпус за това. Има по-гениална така. По-гъвкава е система. Търти има. И си точно доста едрички между другото. Да се окажеш някакво добро семе ти. Та е кривата рамка. Много странно, долу изглежда по-слаб, отколкото горе. Ми тя майката може да и горе. Не, нали, долу съм я затворил. Тук даже са, няма пчела почти. Просто къде е пилот? Е, там излиза, че те може да имате там. Си го смушат. Колкото и да е странно. Не, тук няма. Тук има нектар. И перга. Е, що ми има перга? Трябва да има и пиво. И тук на съседното. Кай ще ги смачкаш? Какво има? Има търтело. Нормално, ама някакси много странно е запечатано, не е равно. Тя пита, може би скоро се изгради. Тук има пиво. Няма маточници. Тя си е крива. Добре, значи майката си седи долу. Просто що така... Има някакви празни. А нагоре е пълно. Ще се развиват там от дясно. От дясно и нагоре. Mm-hmm. Добре, няма какво да ги ровим.
Добре. Дай ви ме тук все пак да дигнем някоя пита. Тук е градът. Дай градът. Не сметна половината запечатан. А, тук има и пил. Тия да не са с две майки. Това е старо. В смисъл не е старо, ми е отворено. Да, да. Добре, интересно. То може и то да е разцепване. Аз свали ли го на дъно и капак си става втори кошер? Еми... Като останалите два, както по същия начин беше там схемата. Е, така вдигам, имаше пило и майка. Не, пило не знам дали имаше, имаше майка. И става второ семейство. Въпрос е, за какво са направили второ, предположение, че си имат майка? Мога да няма усещат много добре. През Ханемана. Има някаква чашка тук. Но определено не изглежда Фройво. На там градът. И имат си, да. Та, няма какво да гледаме, тя е нова. Не е градът. Следващата е Сметмай. О, да. Не е запечатан 75% не е запечатан. Та, наблъска на цялата Смет отгоре до долу. Нектар. Другата е горе-долу същото положението. Нектар. Тая градът. Таз, ти ли си ми я служил или ти? Аз. А, смисъл основа, иначе градът от основа. Ага. Не е така строителна фраза. Не. И там ето. Само мето. Много странно това пиво, откъде е дошло. Само на една тарамика. Може паза съм го качил и остане ще да излюпил да било на яйце. Възможно. Кога го качих в магазина? Да, да ви е в тефтера. Губиме тяга, върхуш. Няма майка горе, она е просто останало някакво пило от преди просто яйца.
Тие мога да не ги барам, ще чакаме просто да напълнат отгоре подниковите смети, това е. В смисъл да го запечатат. Има поне 5 пити, които може да си изпомпат. 5 по 4, 20 кг. Ти после не е лошо все пак да му оставиш... магазин? Е, като ги извърта, ще ги разфърляме. Няма да видим тук сега какво става. То магазин, мисля, че го сложих минали път. Нов е. Това е кошер номер 8. А да, 8 е да, точно. 7, 8, 9. То беше разцепен. Що му ставаш такива празни пространства? Ми 10 са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нещо са разделителите, не е като хората, значи. Та няма разделител. Или са се разминали някъде. Лека. Лека. Няма никой. Не има никой. Не. Те са празни всичките. Тук мет няма да има от това. Чува майката. Свири. Той е долу на 9 рамки, това виждам празно едно. Да, аз и долу видях, че имаш. Долу, да. Че не да го видим. Търти. Мед запечатан. Пчели до края. Добре, няма какво гледаме. Да си работят. Колкото могат. Чуя, че някакво трябва. Пак го слагай на земята и върху него си реди, не ги ставаш по земята. Да. То минали път му слагах магазина на 6. 9 кошер, да. С рамки, с основи. 10 нови. 27 градуса вътре. 27? Да. Не, ти още не го работят. А, има тук това? Не, има, това не е баш. Как трябва да му е? Нищо. Не работят. Чакам майка ли? Чакам М. Не знам, така съм я взел. Така, тук не знам какво се случва. Той е... Ага, той е... трябва да ви ме запил дали има. Той е разцепен от 8. Беше отгоре с майка. Не ги отвори тук, тази излизаш. Решетка така странен бърм имат, като отива естествен.
Добре. Чай махнем една крайна. Тук е мед. Пиво търси. Интересно, като са го запечатили, защо стоят там. Сте ли? Та е по-лека. Какво има тук? Пиво има малко. Чай да ми да запрясна дали има. Яйца. Не виждам. Така след това много трудно ще ги различиш. А, виждам, виждам. Перка. А, тук има. А, не, няма. А, има яйца, виждам. Добре, яйца на един ден. Стърчат нагоре. Значи майката трябва да е тук някъде. А и пчела са кара. Едина кара. Дектор. Нищо няма, тия са от супер спокойните. Добре. Тапите така ли беше? Ако тук има яйца на един ден, значи на следващите, на по-следващите трябва да има запечатано пиво. Не, тук има перга. А какво има? Тя, значи, може би точно сега се оплодила, защото нали го смятахме на 6-ти, че трябва да... Не, на 6-ти, на 9-ти, че трябва да оплоди. Днеска сме 11-ти. Значи точно се оплодила и почва да снася. Което означава, че ако сега снася, след 3 седмици ще се увеличи тук пчелата и ще има работна пчела и тогава евентуално ще почне да я носят. Нищо не използваш някаква дигачка като хората. Добре, перга. Добре, няма какво ви гледаме на тъм, това ясно. Куката се вкарва и тук и се надига, не? Е, така е, да.
Добре, значи номер 4 има яйца на един ден. Нищо и половина. Ми, развиват се, ама мед няма. Той завчера го направи на кушет, че поведнага мед. Ама той има яйца на един ден, значи се оплодила тая, където... И то скоро се оплодила, тия дни. А, къде е това? Не, от минали път беше, ма да си седи тук. Сега да видим то дали има яйца. Трябва да го видим. Ти е на един ден ги делиме, значи трябва да има. Да. Опа, пак аз. Напълни лепите. С какво? Да ги е изградил. А, те са изградени, да. И... Мед и перга има. Има ли, вода не има. Това ми е интересно да го видим. Ой, вятър излиза да го е. Виж какво говоря. Еми, това го извадихме. Тук има някакво пиво, което се има то май от старото. Едно, две. Че значи старото? Еми люпът се, в смисъл запечатано. Няма как да е от... Ти е разхвърлени, не знам. Тя от преди. Просто си излюпили някои и другите сега. Не от преди. Не от преди трябваше да се излюпили отдавна. Е, 5-6 килейки бях останали. Ма... Чай, сега търсим... Яйца. Не, тук е мед. Това ще покапай долу, не се гледат на обратно мътинче. Нищо няма покапай. Вертикала се гледат. Е така, надължно се спрят. Не, скиликите надолу ти изтече меда и да... Няма как да изтече, без... ако не го тръснеш. Добре. Трябва да е супер топло времето, за да изтече. Та е заградене. Том градът, значи имат за какво. Доволен ли си? Или да. Първо, че те ги не репресираш това. Дай ги пуша, ако ги пуша. Не, не. Е, духвам ги. Няма да ги пуша. Както видях, няма ли сте? Има яйца. На един ден. Не, аз някакви трици сложих. А, не, гледам яйцата. Тя майката е тук някъде ще. Арвата, проследихме децата. Нищо няма. А, ето я майката. Видиш? Е, тук. И добре, затваряхме. О, каква е тулъста.
Добре, тук е. Абе, добре, че да накара ги разделиш. Нали? Наедрява е, минали път беше по-малка. Тя временна, кара има наедрява. Еми хубаво, тия ги оставяме да си се развиват. Аз изведих ли една? Не, не, имат заградени. Имат. Утре нали пак ще идвам? Аз такива изградени нямам. Магазин ни имам. Нямам такива... Не, имам големи основи. Има какво да правят. Спокойно. Има три, които да градат. Три основи. Ай, да. Кошер ли? Ело. Включиха на добрите стари екскременти. Чакай само, че това е. Тук. Още трудно се навежиш. Е, че е наклон. Качили се там само къде съм качил рамката, пъпиш? Това е рамка? Магазинът, подниковата. Е, тая. А, не. О, качили са се насякъде. Нищо, ще ги върнем. Хубаво подпуши, де. И къде я подпуши? Да знаят. Да си знаят? Да, знаят. Тие са от най-звите, да знаеш. Това се напаси, хубаво подпуши. Тия ги знам. Се пуши малко за... Здравейте. Крайната. Та е много широка, ще изплъскаш. Та е дългата. Та слезе надолу. Ага. През магазина. Най-рискованата взимаш. Не, ами... Та се я поснали надолу, да лаци, не ми не знам какво. Мега конструкции. По Discovery. Търтиво. Ей, добре, ставам. Ей, това е като за учебник. Нали се остават такива... Да, да. Нямаш, от сега ще я върна отдолу, където е мястото. А това Байт Христо иска да вземе маточник. Той ще му занесеме тази рамка. Изтръска. Не, ще измета. Вземи това. Две пчели, трудно ще ги изметеш. Не ги мети навънка, бъде. Пчели са. Ще се върнат. Някой си ме търчили това. Те трябва да се махнат всичките. А тая не е плодниква, тая е многокорпусна ли? Това е? Някаква странна, да. Те е многокорпусни. Да, айде. Със здраве. Будни някоя пчеличка има. Е, от са. Е, девари та. Чакай, тук има още малко.
Готово, готово. Ай. Ай. Да. А. А, она е магазинът. Да. Как да го чисти? Чисти го, не виждаш? Защо? Щото надграждат. И ти пак ще го направиш. И ми пак ще го чисти. И май логиката. Ми пречи, бе, залепват рамките. И ми добре, бе. Ото няма да спра да ги залепват. Ще стане по-зле. Искам да видя за още маточници или пил. Нещо. Има много пиво. Добре. Че ли унищожаваш пиво, тъй гледа малко? И тук има пиво. Само това ще ти кажи. Кво? Оставаш десетки трупове след всяка пита почти. Чак па десетки. Ей, гледай какво спреш, тук ги мачкаш, там ги мачкаш. Това е трети. Добре. Няма как да няма жертви. Има, не е нужно да ги влачи питите. По този начин. Когато има толкова момче, види, трябва да работи по-минато. А, тук опир някъде. Да, в чилито. It's okay. Добре. Тука Хане Мани имаш ли? Не. Нямаш. Добре. Ай. Не, не. Ще излизат, не бе, не ще бъркаш. Ще излизат от възглавницата. Какво къде ще излизат? Така беше, бе. Тук, между другото, сигурно ни чака същата работа. Защото пак сложих е така. Да видим. Ah.
А, не, някакви малки дълачета. Трябва да го пита. Я ги подпуши от дълъците. Ще ги махаш ли? Да, да. Там ще направят киликите те. А, ще я върна тая надолу. Да, от тази страна. Не ги търсите си. Ще не ме Добре, тази ще върнем долу. Какво е това? А, аз две съм пуснал надолу. Две съм пуснал. Добре. Една жива на коленцето през кръчова. Не, това беше... Колните отмъстители. Не ми се не хвърляха върху връзките. Пуши, пуши. Защото са като космани, такива те го приемат за врат. Е, бах, ти теснотията тук. Та може би може да мръдеш малко. Ета. Чакай. Ще си го правя. Ета е да. На къде е тя, бе, че е напечатана навсякъде? Не може, бе, как ще тя не е мръдава въобще. Пет, шест, седем. И тук една осем. Добре.
Давай, пушкай. Уй, тапа, къде си? Разлепил. Тук май не съм... А, не, пускал съм тази. Точно съседната. За какво си го правил? За да се качат в магазина, да работят. Еми да, виж, че е пълен. Сезонни пчели. В предишните тук не, тук е без това слабо. О, вземи то търти. Аз ти го учих. Не, не. Нищо не остава. Изтръскай го тога. Не, вземи. Но отгоре ги дигай. Дай, четка. Ги почупай. Опа, че ги сметеш на ливата. Имай предвид, че само това са ми тратилите. Тратилото пило го изнасят приоритет. Имаме 30 кошера, не ни трябва трати от същия кошер. Той, за майката трябва други трати. Тратите са нужни за кошера. Защото правят вентилация, охлаждане, когато се налага затопляне. Не има случайна ролята. Толкова беше само забавно, ще хвала са два, не имаше да са 2000. Не случайно е тъйта ли, само седи и яде, нищо не прави. Участва в отглеждането на семейството. Мека климат. Вие по нас сте напълно чилите. Много правя това басамак сега. Сложи го на кошера, на другия. Водето се разпада. Ми хубаво. Без това е протеинче. Мога. Гризнеме. Чакай сега това направо го слагаме тук вътре. Правиме... А, ма чакай, то не мога го спуснем, защото... Остави го. Фърли го. Остави го така. Вземи само тази за малко. Фърля тази четка, не ти трябва. Та лека пита, спокойно. Дръж. Дай. А, лента за кър. Не е слаб. Има ли още? Гледай главата. Зигурски тревички. Саш ми на срезачката. Да ме довърши. Това е тази сус. Не, не така чу сега. Не, него няма какво голем. Добре. Е. Него сложихме една пита миналия път, сега си е на 10 пити. Ми работиш. Няма какво да го гледаме. Те са криви нещо. Неизползваеми са тази. Навътре са използваеми. Все едно имаш една дебела пита в момента. Добре, няма какво ги вадим ти, то е ясно.
Вижда се. Как си направил моите? Мога да им сложи магазин с да си градат отгоре. Размислим. Добре.